Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано. Днес мой специален гост в предаването ще бъде Райко Кирилов. Кой разплака доброто момиче? Кой сърцето моминско разби? Две сълзи, колебливо се сляха по моминските нежни очи. Две сълзи, колебливо се сляха по моминските нежни очи. По-красиви от морския бряг са тези хубави твои очи. Аз отдавна не мога да плача, щом умееш да плачеш в очи. Аз отдавна не мога да плача, щом умееш да плачеш в очи. Стана традиция на снимачната площадка да правим предавания с Райко Кирил. Добре дошъл! Добре заварил, Мария. Наистина стана традиция и вече не си спомням колко години. Това са много години и ние имаме някаква нужда, ако не го направим това нещо. Тази година започваме 10-тия сезон на предаването. От първия сезон правим предавания заедно с теб. Вече 10 години. Може да кажем, че предаванията са повече от 10, със сигурност. Как се промени ти за тези 10 години? Значи имаме годишнина на 10 години. Това е много, това като ми кажеш. Юбилей! Да. Аз по отношение на нашата работа в фолклор, аз 10 години се стрема всяка година да направя нещо ново, да покажа на публиката, на хората, които обичат толкова тази телевизия, най-новите мои неща, които съм подготвил по един мой начин поднесени. Мисля, че се стрема в позитивна насока да се променям, да върва напред, но това е пак с благодарение и с помощта на телевизия Фолклор. За тези 10 години, правейки си аз самата равносметка на това, което сме направили с тебе, всичките предавания, които сме заснели, можем да кажем, че сме показали една много голяма част от твоя живот, не само творчески. Мога да кажа, че сме проследили голяма част и от творческия път, но и от личния живот. Запознахме ги с това, какво обичаш да правиш. В къщи ти бяхме на гости. Вкъщи, да. Вие ми бяхте на гости и от вас виждат и други големи телевизии и те ми идват на гости след вас. Ама това е хубаво, защото аз винаги съм казал фолклор е телевизия, която налага изпълнители и други телевизии гледат от нея. Аз пожелавам и на моите колеги да имат такъв интерес към други телевизии, примерно какъв интерес към даден изпълнител, но това е благодарение на фолклор. Пак ние толкова хубави предавания, 10 години правим с теб. Аз виждам, че имаш просто изкопирани предавания, не е друг. Това само може да ни радва. То е като нашето предаване като с твоите песни. Виждам, че имаш много последователи след това. Да. От този телевизионен сезон нашите зрители ще виждат 2 нови песни в ефира на Фолклор ТВ. Ще ни разкажеш ли малко повече за тях? Ако искаш да започнем с, може би, една от най-емблематичните песни в твоя репертуар през годините, Вардърструма. Да. Най-накрая направихме тази песен. Мисля, си говориме тази песен трябва да направим така, по няколко пъти в предавания. И сега дойде време. Този сезон, когато записвам, да снимам песните ми, решихме да направиме песни, които са доказани във времето, утвърдени, обичани от хората, но по една или друга причина не са снимани, не са заснети, не са клипирани.
хората много пъти ме питат, имаш такива хубави песни, тази не я виждаме, това през годините така. И дойде време, ето този път решихме да направиме с вас, заедно с тебе и така с телевизия Фолклор, да направиме песни, които не са от най-новите, но емблематични за мен, както каза ти. Да, това беше носят така звученето, познатото, хубавото звучение от миналото. От миналото, да. Това беше значи едната песен Вардър Струма. Вардър Струма ще представим ли? Това е песен, която така изгря в... Да. Моята звезда изгря с тази песен. Може би беше... Аз си спомням, когато казаха, че съм спечелил първа награда с тази песен, сутринта в 8 часа почнаха Коя година е било това? Това е след средата на 90-те години, много години, значи колко години? 20 години. Тогава от сутринта почнаха да ми звънат телефони, такъв интерес голям беше. От сутринта, от 8 часа почнаха да ми звънат телефоните, аз не можах да... Сънен бях сутринта, като ми звъннаха и казват, ти си взел първа награда с песента, имало пресконференция, аз не съм бил, сутринта не съм могъл да стана да отида. Две реки от тъмното избират народена в робството земя. Две реки избират и не спират, своя бяг през урви поля. Две реки извират и не спират, своя бяг през урви поля. Те на бито шаби стреца носят и на шар студените сълзи. Две реки се викат тихо нощем, да не чуят наши врази. Две реки се викат тихо нощем, да не чуят наши врази. Кой ще спре водите и не спирни? Вятърът, сълзата, кой ще спре? Две реки от моята кръв извират и се вливат в бялото море. Две реки от моята кръв извират и се вливат в бялото море. А как дойде идеята да изпееш тази песен всъщност? Музиката на кого е текста? Значи, музиката и аранжимента на тази песен са мои. Виж, ти още от началото си тръгваш по тази линия много уверено. Тогава си спомням, беше, Бог да прости, Тончо Русев, и той каза, и с тая песен каза, просто не можахме не мога да си конкурираме. Това е просто съчетание на музика, текст и изпълнение, много силно нещо. Тогава има предвид, Мари, че участваха едни от най-големите звезди в естрадата също. Значи конкуренцията беше много силна, много голяма конкуренция. И при такава конкуренция песента да изкочи така, да направи такова силно впечатление, хората станаха, ръкопляскаха, аплодираха. Благовест Сендов ли връчи тогава? Да, председател на Народното събрание беше той тогава, да. Значи колко е бил и престижен самия фестивал, за да председателя на Народното събрание да дойде, за да връчи голямата награда. Голямата награда, да. Аз си спомням, че публиката скандираше, то беше плакати, едно нещо. А очакваш ли ти, защото всеки като чуе конкурс и казва, тук има нещо нагласено, тук има нещо, което така, тази песен ще спечели. Нали, хората някакси в днешно време с голямо недоверие така подхождат към това. Докато при теб в онези години ти изобщо очакваш ли, знаеш ли? Аз затова ти казах, че толкова изненадан бех сутринта в 8 часа, като ме събудиха да ми кажат, че тази песен е спечелила първа награда.
не можах да... Първо, просто не можах да повярвам, но най-интересното, знаеш ли какво беше? Най-интересното беше, че след това, като излезох, много от колегите не ми говореха, не знам защо. Има едно такова... Значи изобщо не са очаквали да спечелиш. Да, изненада беше страхотно. Нагласите са били други, да. Да, тогава. Такива времената беше, защото всеки отива с нагласа, че ще спечели, ще вземе първа награда или някаква награда, примерно. Тая награда се е чакала от много хора, примерно. Да. И като сега си спомням... И какво за една песен, за една вечер обръща живота, така ли се получи? Да, но другия ден на първи страница на труд на вестниците излезе на първа страница, това беше официално, това беше най-силният вестник, най-четения. И на първа страница излезе, че нали, наградата Пирин Фолк взета от Еди кой си, така, от този изпълнител. Нали. Интересът тръгна, страхотно интерес. И тази песен остана през годините. Аз си спомням, че много политици беше любима песен. Примерно, Бог да го прости, Кольо Анастасов, артиста. Това му беше любима. Той винаги казваше, това аз съм те запомнил, това е моята любима песен. Аз му бях дал диск с нея, с тази песен, искаше специално да си я слуша. Гиньо Ганев тогава, си спомням, на един концерт дойде и казва, може ли един диск да ми дадеш на тази песен, на Вардър Струма? И на него му бях подарил един диск с тази песен. Това беше песен, която така, защото много силен текст. Текстът беше много силен. Малко песни имаше такива правени тогава. И може би това така и скочи и изхвърли в небесата. Отведнъж тази песен изкочи. И колко врати се отварят. Да, тогава ми беше много силен старт в кариерата. Спомням си, че вестниците почнаха да ми звънат. Вестници тогава нямаше интернет. Вестниците почнаха да ми звънат. Имаше много вестници. Нон-стоп интервюта. Аз с тази песен може би бях един месец в новините, в такива И сега, след толкова време, даваш нов живот на тази песен. Записал си я наново, разбира се, защото все пак изминало е доста време. Давам един нов живот и тези хора, които толкова години ме питат за тази песен, сега ще могат да гледат в ефира на Folklore TV. Мисля, че направихме един хубав клип. Мястото, местата, които избрахме, бяха много, много хубави, много подходящи за текста, синхрон на текста и песента. Се надявам тук нататък и да се харесва още дълго време, един нов живот на песента. Vardar, vardar, mătenina sărden, rana nezarasnala skrăpta. Stuma ca to struna istăneala, vârhu pirinskata ravnina. Stuma ca to struna istăneala, Ската равнина, отмалели ручеите бяха.
Следващата песен, която нашите зрители ще видят, както ти каза, така връщаме се назад в годините. Да. Една много обсъждана песен от нас двамата с теб, за връщане. Говорили сме си много пъти с теб, че това е песен, която така и твои колеги, като Кичка Бодурова, се изпяли. Говорихме много за тази песен. Също хубава песен. Да ни я представиш малко повече при нея, музиката, текста, авторска песен? Музиката е моя, текстът е на Петър Стефанов и аранжиментът е на Славчо Лобушки. Това, значи, щом като така, мои колеги от такава величина, като Кичка Бодурова, ми я поискаха и я сложиха за главна на албума си и албума си кръстиха За връщане. Значи това е признание на песен, която за съжаление така доста години минаха и не аз снимах. Сега е момента, може би, но аз много пъти така викам, тая година ще направя тая песен. После така нещо стане, направя нови, защото много нови песни направят. Ти знаеш, че нови песни почти всяка година. Викам, ще остава за друга до година, за по-до година и тя се проточи във времето, но тази година специално съм посветил на моите такива хитове през годините. Златни песни. Златните песни, да. На златните песни. Правиш ли нова музика? Какво се случва или така просто си дал малко почивка в творчеството? Имам една нова песен, която съм направил, която още текста не е написан, но Славчо Лобушки ми направи много хубав аранжимент. Песента е така, пак с шлагерно звучение, много шлагерно, много така смилателно, много приятна песен се получи. И на мои колеги, може би трябва да кажа, че на Алекс му написах, нашия приятел, който и той е днес тук с нас заедно. Нашите зрители ще я виждат също в ефира на Фолклор ТВ. Да, които също могат да видят в ефира на Фолклор. Вече виждат. Надежда Захариева. Музиката е моя, аранжиментът е на Славчо Лобушки. Алекс така е надскочил себе си, страхотно и изпял песента и се получила една много хубава песен. Ще пишеш ли за още твои колеги? Защото съм сигурна, че след Благовест Бичаков, Алекс, предполагам, че така повлече крак и ще има още предложения. Аз имам още много предложения от колеги. Може ли такава песен? Може ли като тази? Те не казват, може ли да ми напише една песен, казват, може ли такава като тази? Те дават определени, пример, тази песен, този стил, този ритъм и сега, примерно, ми искат песен като Хубавица лична. Между другото, Хубавица лична, знаеш, миналата година я представихме, да, изцяло твоя песен авторска. Да, изцяло моя авторска песен и Хубавица лична. Едни от най-големите хора на моите такива концерти, които са сред хората, се бият на тази песен. Хората успяха да я припознаят, да я харесат. Да, много се харесва и аз мисля, че и в моя репертуар има още място за такива песни и съм сигурен, че в по-близко бъдеще, живот и здраве, ще направя още поне една-две такива песни, защото тия песни се харесват много. Райко, няма ли опасност, когато някой ти казва, искам песен като тази да ми напишеш, това песните да звучат по еднакъв начин, да се казва, той е направил 4 варианта на своята песен, нали? Няма ли от този риск и как човек пише за друг човек, защото ето ти казваш, ти себе си познаваш, гласа си познаваш, възможностите много добре си знаеш вече кое ще ти лежи, с времето си усетил всичките тънкости на това как трябва да се изпее тази песен, за да стигне до хората. Но когато пишеш за някой друг значи там малко по-сложно. Да, по-сложно е, трябва да познаваш, да видиш, да познаеш примерно диапазона на изпълнителя, нюанса, как пее, как пресъздава. Те искат примерно тази песен, като другата. Това е хубавото, че всеки си я поднася песента по свой начин, по-различно. Пречупено през себе си. Може да не е толкова добре, примерно, направено, но е по-различно, защото той я чувства по този начин. И аз така в времето песните, които съм правил за мои колеги, ми прави впечатление, че са много различни като представяне от самите изпълнители.
Нищо, че ритъма, примерно, казват, той е ритъм, но при едно представяне, като чуеш, ето сега на Алекс песента, и той е един познат ритъм от моите шлагерните, които са, но той изпява много различно от това, което сме чули на друг изпълнител, примерно, такава песен. Или от мое изпълнение. Какво ти се прави в момента? Какво ти се пее най-много? Кои песни така са ти най-много на сърце? Защото аз и с теб сме си оговорили, че човек в различните настроения, в които е някакси на песните, които пише, всичко това оказва отражение. Аз когато седна да пиша песен, примерно, ако песента иска да бъде бърза или аз искам да бъде бърза, или по-бавна, или по-ритмична, но по-бавна, примерно, с по-шлагерно звучение, или по-народно, примерно, се съобразявам и в зависимост от настроението. Аз много пъти правя една песен, започвам да я правя, записвам я днеска, утре на другия ден, като я чуя. Не е достатъчно това, което очаквам. Пак започна наново или променям, примерно, припева мога да променя, куплета мога да променя. И така няколко пъти, примерно. Примерно, ако напиша една седмица... какво ти се пише сега? Сега в момента? Да. Сега в момента точно нищо не се пише, да кажа. То не става така, нали? Има такива... Събудиш се, пише ми се. Да. Има моменти такива, когато творчески си зареден, примерно. Сега имам други неща, които други ме бяха поели тия последните дни и седмици и толкова не ми е било така, не съм се съсредоточавал толкова върху песни, но има период, когато, примерно, така съм по-свободен и като направиш една почивка, то вътрешно започва да ти се иска да направиш нещо. Да. И тогава ти идват идеите. Хубавице, русокоса, сезерни очи. Дай ми цвете да закича момини коси. Всяка вечер те сънувам с първите звезди. Всяка сутрин те жадувам с първите лъчи. Всяка вечер те сънувам с първите звезди. Всяка сутрин те жадувам с първите лъчи. Лична си на седенките, огън си за ергените. Лична си сред девойките, най-съм те харесал по сърце. През всичките тези години, през които си на сцената, какво разбра за себе си? Какво откри в своя характер? Кое така ти е най-помогнало, за да стигнеш до тук? Първо от начало, Мария, да кажа, че като излизах на сцената, в начало, пулса ми се усилваше, биеше ми силно. Имах едно такова леко, по-силно притеснение, после по-леко. Сега, като излизам на сцена, пулса ми става бавен съвсем, като че ли трябва да отида да си легна. Но пък, като се съсредоточавам, то сцената е една психика, много психически, примерно. Трябва да си много освободен. Един изпълнител, ако така няма едно спокойствие, една нагласа за излизане на сцената, няма да може да даде всичко това от себе си. Или когато мен много пъти ме питат, пея, примерно, на концерт 20 песни. Да. Час и половина концерт, някъде там. И питат, как помниш тия 20 песни да ги изпееш всичките, примерно?
Ами, аз ако ме питаш сега да стихотворение изрецитирам текста на една песен, примерно, аз няма да мога да го направя. Аз като чуя мелодията, която идва, мелодията ме води и тогава почвам да пея и тя вече така несъзнателно просто ти идва в себе си. Тогава може и когато така чувстваш песента, тогава може да мислиш и за сценично поведение, за държание, за глас, за вокали и така нататък. Тогава вече. Това е с годините, това се натрупва и се учи опита. Да. Пътуваш много из цяла България. Каква е България в твоите очи? Какви хора срещаш? Какво искат да чуят хората? Ние с теб много пъти сме си говорили за темата как се променят вкусовете на хората, как се забавляват, как се забавлявали преди и сега. Каква е България през твоите очи? Ако говорим за тия години, когато аз ти казах преди малко за Пирин Фолк, началото, тогава беше едно. Тогава хората идваха на концерти с билети, изпълняха салони и така нататък. Сега е малко по-трудно. Нещата с годините се променят, но тогава се слушаше един вид музика. Аз забелязвам така една цикличност. Слушаше се един вид музика, след няколко години идва друг вид музика. Ето сега напоследък, примерно, това сме си говорили, че фолклора е много актуален, много така модерен, бих казал. Всеки пее във всеки едно читалище, всеко едно село, всеки и дори във всяко едно заведение малко или много звучи народна музика. Да, вече стана това нещо. И всички пеят, между другото, прави ми впечатление, не знам и на тебе, може би при теб се случило, като отида някъде и казват, ето тази група певческа, сега ще ви поздрави, ще ни спеем. И така, ние сме направили такива хубави песни, никой като нас не може да ги изпълни. Ама те са с желание, правят всичко. Нали? Това е толкова така се популяризира тази музика. Това е хубаво. Това е хубавото, че казват колко награди имаме. Ние сме взели награда от там. Първи места, да. Радват се хората на това нещо. Това значи, че с любов се отнасят към българската народна музика. Аз винаги съм казвал, така, първите хора, които тръгнаха като Николина, която тръгна и още други с танцов ансамбъл, с тази така нова форма на представяне, това даде тласък на всичко това и по новия начин поднасяне на нещата. Хората умеят ли да се забавляват, да се веселят или става по-трудно да ги разиграеш вече? Не, на мен ми прави впечатление, че въпреки всичко, напротив, те повече се веселят. Готови колко са, по-трудно е, те все повече се веселят. Чакат и са готови за хората. Да, забелязал на места, където, примерно, така, северо-западна България, която е известна с това, че е тая по-бедна част, там се веселят повече, отколкото някъде, където е по-богата част на България. Но това няма отношение, примерно, песента. Самите хора как чувстват и съм забелязал, че умеят да се веселят хората, въпреки всичко, въпреки че гледаме, че са трудни нещата, животът е труден, примерно, напоследък, на много места. Все още обаче се чувства, че ако са по-добре материално, тогава можеха и на концертите с билети няма да е така. Всеки ще си позволи да отиде, да напълни залата и така нататък. Да. Но сега е малко по-трудно. Такъв е периода. Надявам се с годините да имат възможност, както едно време беше. Хората идваха страхотно, много на концерти, пълниха залите и така. Надявам се така пред следващите години да се пооправят малко нещата, за да могат и хората да могат да ходят на концерти. Да, и предполагам, че и за вас изпълнителите пък е много хубаво наистина да пееш в една зала, хората да са седнали, да можеш да им разказваш истории с песните си. Много по-различно, отколкото да бъдеш на площада. Нямаме нищо против площадите. Там има друга емоция, хората могат да танцуват, да станат част от празника, но пък и концерта носи нещо друго, особено пък на един изпълнител. Концертът е нещо съвсем различно. Значи всички погледи, всички очи са вперени в изпълнителя, който на сцената. Там всяко едно движение, всяка една сричка, всяка една гласна и съгласна, хората гледат, чуват всяка една мимика, жест на лице и така нататък. Всичко това нещо през цялото време
те са съсредоточени, те гледат и си много силно отговорен, по друг начин нещата. На площада е малко по-така свободно, по-лежерно, по-приятно и по-лесно за площада е по-лесно, примерно, за да си направиш един концерт, да развеселиш хората, да играят. Концертът е нещо много по-сериозно като представяне. Не чета всичките зрителки, които са задали един и същия въпрос. Не очаквам, ти винаги ми задаваш въпросите. Тъй като вече стана традиция ние да представяме нови албуми през годината. Да. Почти ти така научи хората, малко ги разглези, защото почти всяка година... Албум. Да. И идва въпросът... Така много често срещан, ще има ли, Райко, нов албум? Защото аз знам, че ти песни с теб сме си говорили, за много албуми песни има. Да, ние с теб си говорим от може би 1-2 години за един патриотичен албум с патриотични песни. Аз съм подготвил и съм събрал песните. Трябва да избереме подходящо време само, някакъв празник, повод някакъв, примерно. Трябва да е покрай 3 марта, не знам друг по-голям повод от това. Да. Песните са готови и ние ще седнем да обмислим пак с тебе и името на албума, какъв ще бъде, как да подредиме, да видим песните. Готови са и съм така, това ми тежи на мен, че още толкова време, може би... Явно очакват хората, зрителите очакват. Нещо, да, защото много пъти казахме, че ще направим. Много се радвам, че ти си така първият изпълнител, с който успяхме да направим такава една поредица, която се надявам във времето да се развива наистина и да има повече такива артисти, които да представяме на нашите зрители. Ще имат възможността много отблизо да те опознаят. Да. Аз съм се разкрил пред теб абсолютно. Имаше още такива моменти, които не съм казал. Едни хубави моменти, които от моя живот в... Да кажем, че ще се върнем много години назад в детството. Да, аз се сетих след това. Викам, защо на Марито не казах това? Имаше още такива хубави моменти, които... Ще трябва да направим няколко епизода. Райко, отново много ти благодаря за това, че отдели време и така успяхме, мисля, че отново да направим интересно предаване и да разкажем на нашите зрители неща, които не са чували през всичките тези години на нашите срещи. И аз ти благодаря. Надявам се, ние всеки път завършваме и си казваме сега следващия път. Виж колко време минава и пак имаме какво ново да кажем на зрителите на телевизия Фолклор. Аз благодаря още веднъж, че имам възможност, че ми давате възможност. За мен, както казах, така Фолклор е една от най-гледаните, най-хубавите български телевизии. Много успехи и ти пожелавам и на тебе, на предаванията, които правиш. Просто ти си един човек, който помага страхотно на изпълнителите, дано да го разбират всички. Тази възможност, която им даваш ти в твоето предаване, да представят своите песни. Аз ти благодаря. Надявам се, живот и здраве във времето напред, ще имам още какво да казваме. И аз ти благодаря и се надявам да имам повече такива гости, които да разказваме в годините, да имаме какво да им разказваме наистина вече 10 години. Да, благодаря ти и аз. И до нови срещи. До нови срещи. Цъфнало, цвеке шарено. Цъфнало, цвеке шарено. На моминото пенджере. На моминото пенджере. Сутрин
вършен.